да си играе нещо. Здравейте, откъде сте? Не знам. Как се казвате? Може да ми се представите? Не знам. Как не знаете? Само това ще ми повтаряте, момченце. Не знам. Ами, какво знаете, бе? Нищо, бе. Вие сега какъв сте? Циганин, българин? Българка. Чакайте малко, как така българка? Сте ли българин? Мъжни род. Аз съм българка. Нещо се обърках. Така. Чакайте малко. Как българска, бе не сте ли българин? Българска съм. Господина, оставете тази котка ли е, котарак ли е, Така. мъчък ли е? Така. Бебе. На колко години сте? На бебето. На бебета. Сте години? Не знам. Добре, така. Сега, кое е това число? Знаете ли кое е това число? Едно. Така. Едно. Добре. До кой клас сте учили? Може да знам. До едно клас. До едно клас. Добре, така. Сега с какво се занимавате? Имате ли жена, деца? Няма нищо. Какво имат? Само котарак. Само катарак. Майка, баща, братя, сестри, имате ли? Само една сестричка. Само една? Добре. Майка ви, баща ви? Аз съм готин. Добре, чакайте малко, оставете готвенето. Сигурно сте супер готвач, окей. Така, да попитам, майка ви, баща ви, занимават ли се с нещо или не се занимават? Ние си просто едните пусти зъби, бебе. Добре, така, окей. Разбрах, културен сте, готвите, миете си зъби. Попитам ви за майка ви и баща ви. Бърка си ушите. Добре. Така, бърка си в ушите. В контейнерите. С какво ви прехранват? Чакайте, как така бъркат до контейнерите? Бърка си с носи ядат. Боже, вие какво съм си тук? Малко стрелите, напушили с марихуанка. Нека ми е писал в месенджера, после ще разбера кой. Така, чакай, какво ще да пита сестра ви, на колко лъчи ви? На устата си.